Тиха смяна. Много майки в един кошер. По метода на Милош Чорбич. Well, look out of my window. I see the morning cold and gray. I look out of my window. I see the morning cold and gray. Не голямата семейна къща на възвишението Влаовац в Ужице, като че ли излязла от приказка. Сгушила се по дървета с ябълки, круши и други плодове. И навсякъде наоколо цветя и различни билки. Сред всичко това, около стотина кошера и домашни животни. На пръв поглед, всичко изглежда като обикновен дом, но не е. На едно стебло растат над 25 сорта ябълки. Само на един клон има 4-5 вида зрели едри плодове, различни по цвят и вид. И непосредствено по тях кошери с пчели. И в един кошер 5 майки заедно. Противно на правилото в един кошер една майка. През пътечката лозе, а в него 15 винени сорта лози, които не се нуждаят от пръскане. И всичко това на скромният парцел от 15 ара. Пред къщата човек, обикновен, но обича необикновеното. Казва се Милош Чорбич. Прякорът му е Чорба. На 44 години е. Влюбен е в природата, с която, както казва той, живее в хармония. Това му помага да прави иновации в селското стопанство. В свободното си време се занимава с подрязване на овошките, присаждане, пчеларство и производство на пчелни майки, производство на пирета от собствен инкубатор и направа на медни изделия. Освен това работи в склада на фабрика за медни изделия. Чорбич започва да разказва, че е семеен. Съпругата му се казва Светлана и има 2 дъщери. Любовта си към природата носи от детинство. Казва, че това му е ген. Дядо му по бащина линия имал лозе в долината Увце, там където никой не е отглеждал винени сортове грозде. Дядо му по майчина линия бил известен надалече овчар и майстор по облагородяването на здравчета в целия Любешки край и махарите в Ужичката планина. Първо, помагайки на своя дядо, а после и самостоятелно, Милош поема по пътя на калемарството. Като се уволнява от армията, наблизо до горското управление в Ужице, срещнал един от специалистите по ашладисване на овощни дървета. На неговия въпрос как може да научи тази професия да купи този чуден занаят, той получава отговора: за това се учи в университета. Амбициран от този отговор, Чорба отишъл при книжария и на кредит си купил 20 на книги по селско стопанство. Четял, прилагал на практика и се усъвършенствал. Стигнал до там, че започнал да прави присаждане в стопанствата на такива, които били завършили селскостопански факултет. Няма село в района на Ужице, от Пожега до Прибоя, в което да не съм присаждал. Това го правя по всяко време на годината. Понякога правя по 300 калема дневно. До сега съм присадил над 100 000 дървета. Държа да опазя старите сортове, защото те са обречени на изчезване, а дават по-голям добив и са по-подходящи за нашите почвено-климатични условия, говори Милош и изброява крушите, караманки, ябълките, кожарки и колачаре, кадомане, санабие. Съпругата му Светлана добавя, че нейният съпруг е дотолкова влюбен в тази работа, че нерядко докато обикаля из града и по улиците и забележи някое дърво, веднага започва да го облагородява, тъй като винаги носи със себе си калеми и необходимите инструменти в багажника на колата и всичко му идва от ръка.
Казва, че и наопаки да сложи калема, пак се хваща. Със същия успех Чорба отглежда всичко – билки, треви. Питаме го как успява да отглежда киви в неговия край. Много лесно. Първо всички средиземноморски култури ги увивам с хартия в началото, докато се аклиматизират и след това лесно издържат на ниските температури. И все пак най-голямата любов на Чорба, което той и не крие, е пчеларството. Има 50 кошера и 50 нуклеуса. Вече 16 години отглежда пчели и счита себе си пчелар, а не медар. От 1987 година произвежда майки. Започнал да ги произвежда в инкубатор за пилета, но допреди няколко години това било безуспешно. С метода тиха смяна, в един кошер успява да постигне едновременното съжителство на 5 майки. Противно на това, което казва пчеларската наука, че в един кошер може да живее само една майка, или най-много две, и то за кратко време, когато старата майка се разболее и става немощна и вече е за смяна. С помощта на своето изобретение, Чорба е потиснал инстинкта на едната майка да убива другата, когато се намират заедно. Нищо не се променя, дори ако в един кошер работят 5 майки едновременно. Според него този метод позволява да се произведат няколко качествени майки по естествен рой. А освен това, по този начин пчелите произвеждат до 30% повече мед. Системата е единствена по рода си на нашата територия и той я пази в тайна. По нея е работил 1 година, усъвършенствал я е и я е подготвил за продаване. Има и такива, които скептично гледат на делото на Чорбич, но той не обръща внимание на това. Останалото са резултати. Много съм работил и съм се вживявал в работата си, а не съм обръщал толкова внимание на заплащането. Ето, например, много присаждания съм правил безплатно. Идват хора и търсят калеми. Аз им давам и пари не търся. Подарил съм на познати и непознати повече от 150 пчелни роя. Това ще го правя, докато мога. А на хората препоръчвам да се съобразяват с природата, защото в нея се крият отговорите на всички въпроси, казва накрая Милош Чорбич. Сега тук ще ви покажа тази система на тиха смяна за повече майки в един кошер и ще ви покажа как поддържам в кошера системата на вентилация. Кошерите се поддържат максимално затоплени. Върху милеровата хранилка винаги слагам найлон, после капак и над него одеяло. Под найлона има пудра захар. Тя стои там от пролета до есента. Подхранването изцяло се извършва с пудра захар, но отгоре винаги има найлон. Ролята на найлона е да задържа топлината и влагата. Вече казахме, че над найлона има капак и одеяло. Одеялото също не се маха никога. Зимата пази от студ, а лятото от горещината. Вентилацията се извършва само през прелката. Тук през зимата е имало 5 майки. 3 съм извадил, останали са 2. Докато семейството се развие максимално, на всички семейства, които ще работят по медосбора, за да възпрепятствам роенето, разпечатвам меда в края на рамките. Всичко това, докато намерят паша. Когато намерят паша, няма проблем. Ето сега, от задната страна виждате, че има маточник. Сега започнат. Това е първия ден на ларвения период. Току-що се е пукнало яйцето, долу се вижда едвам, не се вижда мантия, вижда се като сълза. Но както се вижда, когато на семейството стане тясно, при тихата смяна е много важно да се направи място, защото когато за семейството има място и когато има пробита пита в гнездото му, върху нея семейството ще може да изгради качествен маточник. При тихата смяна и при роенето какво е важно? Важно е на първо място пчелата да изгради килийки. Важен е и нагонът на майката. Значи цялата система от операции я дирижират пчелите. Значи пчелите подтикват майката да снася яйца. А защо е качествен маточникът от тихата смяна ли?
Защото маточниците се отглеждат в присъствието на майката в кошера. Това са точните майки, защото в случая не става въпрос за производство, а за отглеждане на майки. Тази дупка е необходима, за да може да се изгради достатъчно голям маточник, защото така пчелата лесно го изгражда и след това той лесно може да се махне. Да видим сега втората пита. Ето този маточник е на 4-5 дни. Тази дупка се вижда стар маточник. След 3 дни ще бъде запечатан. Пак ще кажа, благодарение на тази дупка маточникът ще бъде изваден лесно. To je otprilike još za nekih 3 dana on će biti zatvoren. Što kaže, namjerno je rupa napravljena da bi se matičnjak mogao lako izvaditi. А тук се вижда откъде е била извадена пита с зряло пило. На нейно място е изградена нормална пита и на нея също е направена дупка, за да могат в нея пчелите да изградят маточник. Ето, това е пита с зряло пило. Какво означава зряло пило? Пилото е зряло, когато пчелите започват вече да го прогризват преди да се родят. Ето тук, вече се раждат. От такива пити се формира нуклеуса. Казах вече, че най-добре е да се формират нови нуклеуси и отводки и семейство от пити с зряло пило. Какво означава това? Това означава пити, върху които се раждат младите пчели. По този начин старите пчели ще се върнат на старото си място. А тук ще останат само млади пчели, които току-що са се излюпили. Ето тук може да се види майката. Това е една от майките, които работят заедно. Няма никаква преграда. Това е майката. Тук виждаме, че има и още майки. Ето тук има още една майка. Как най-добре се търси майката? Тя се намира най-добре, когато поставите питата пред себе си, така че погледът ви да пада перпендикулярно върху нея и бързо прекосявате с поглед цялата пита. Майката се отличава лесно, защото е много по-голяма по размер и е маркирана с цветна светеща боя. Значи слагате питата пред себе си и прокарвате поглед перпендикулярно на нея. Така се намира много лесно, защото е много по-голяма и маркировката върху нея блести. Най-лесно е, когато поставите питата ниско, колкото може по-ниско, успоредно на земята. Не вдигната от високо пред очите, а ниско долу. Ето тая пита, която извадихме, е със зряло пило, изградена и основата. Как се изгражда основата? Повечето хора закрепват основата върху рамката. Най-добре основата да се закрепи до първата тел, после останалите, колкото тела има, 3-4, да се остави свободно място отгоре 5 мм, там, където започва градежа, а отдолу да се остави толкова място, че да може да се пъхне свободно човешки пръст. Когато пчелите изградят основата, тя в едната си част натежава. Когато цялата основа е изградена, тя ще бъде или с търтееви, или с работнически килийки. Много е важно първата тел да бъде на разстояние 10 мм от горната летва. Тя трябва да бъде близо до фалца и да не позволява основата да се свлече. Необходимо е отстрани основата да бъде на разстояние 5 мм от летвата на рамката, а отдолу да може да се проврее един пръст. Това е необходимо, защото самата пита натежава. Освен това натежава и от пчелите, които се намират по нея. И ако разстоянието от питата до долната летва е малко, тя ще се свлече до нея и ще залепне. А ако основата се прикрепи правилно към рамката, тя ще бъде и добре изградена. Значи, ако са оставени отдолу тези 10-12 мм, това е правилно монтирана основа. Тук виждате и